Здравейте хора, в днешното клипче ще играем на Avatar World. Аз съм Пълна. Да знаете, снимам Пълна Бенсен. И да почваме. That's my house. That's mine. Two fish. That's my family. Аз я махнах. Тя няма да я напомня, тя да не излезе. Съобрази. Сега, вие се вижте работа. Нека да отидат гадите да я гледаш, какво ще правиш? Ще оставиш да дрелата да си Перуда къде. Перуда ми резипват, кака трябва да я махна. Трябва да хора правя. Пращали се с боля на ти буркана за нос. Имата. Това кака си? Идеала, брат. Сега ще ми успоря, брат. Светка може. Да. Мути, кажи ми да какво отвори хладилника. Да скараш? Не, тръг много съм застоки. Марко, не много бъде. Аз ще го нарежа от една. Тя просто най-ще си игра с тръбото. Тя и да разси цялата работа. Мила. Ето че нещата. Хора, по принцип имам писалка, обаче падна и там. Онова синято. Йоу. Явно повече няма да я ползвам. През живота си. Добре. Ясно, тя ли да прави, да? Долу ми е боля, да? Как имам да? Това хубаво, сега ще си намериш. Да. Горе, аз нямам вода, бидона ми. Чакам, поздравяме, планури и да както трябва. Ама тя кревата ти смесена не е вече. Някой каза, че си направил веки степен, веки първо, че е дял веки. Няма представа какво е да е това да знам. Трябва да питам материал, да се знам.
сега да не можеш да го мислим. Сте я до мене,